Ако са два съседни клавиша, това е половин тон. А ако е през един, нали, втория съседен, е цял тон. И сега, ми, фа диез, единият цял тон. Фа диез, сол диез, цял тон. Сол диез, ла диез, цял тон. Ла диез, до, цял тон. До, ре, цял тон. Ре, ми. Виждаш ли, където има черен клавиш по средата, черният клавиш дели на два полутона. Където са два черни, белия дели на два полутона. Това разбра ли го? Да. Добре. И какво забелязахте? Че нагоре имаме фа диез, сол диез, ла диез, надолу имаме си бемол, ла бемол, сол бемол. Иначе до, ре, ми остават бели клавиши и почваме. Ми, фа диез, сол диез, ла диез, до, ре, ми. Обратно, три бели. Ми, ре, до, си бемол, ла бемол, сол бемол, ми. Стана ли ясно? От фа диез. Кой? Аз ли? Ти. Фа диез. Добре. Фа диез, сол диез, ла диез, ла диез, до, ре, ми, фа диез. Точно. Браво. Нали, можеше да е си диез, но гледаме да избягаме от знаците колкото може. Тук разрешава. Добре, и сега от фа диез надолу. Фа диез. Фа диез, ми, фа диез, ми, ре, до, си бемол, ла, сол. Не. Ла Ла бемол, фа диез. сол. Да. Фа диез ни се явява един вид тоника, нали? Да. Да. Сега хроматични гами, упражнения. Коя гама имаме да правим? Ами аз сега видях, че по принцип за хроматичната е била от Ray от Ми, а за целтаната от Y от Си, ама може да направим хроматичната от Y от Си. От Y от Си. Хроматичната, всяка следваща степен е точно на половин тон до предната. Нали, вървим на полутонове. Докато целотонната е на степените, отстоят една от друга на цели тонове, тук степените отстоят една на друга на полутонове. И целотонната гама има 6 степени, а хроматичната има 12. Защото в една октава до или ре има 12 полутона или 6 цели тона. Нали? 12 половинки правят 6 цели. Така, ла. Сега. След ла. Ла диез. Как? Тук имаше особеност. Да, ла си бемол. Точно. Ла си бемол. Си бекар. Си бемол, да. Си бекар. До диез. До диез, ре диез. Ми. Фа.
Fá diez. E Sol. И Sol diez, Lá. Добре. Съгласих се. Сега ще слизаме надолу. Ла. Така. Lá. Lá. Lá bemol. Да, Lá bemol. Sol bemol. Внимавай. Сол. Sol, Fá diez. Точно. След това. Sol, Fá diez. Fá. Фа бекар. Да, Fá bemol. Mi. Mi bemol. Ré bemol. Dó. Si bemol. Lá. Точно така. И какво беше особеното тук, че нагоре имаме си бемол вместо ла диез, а надолу имаме фа диез вместо сол бемол. Значи петия знак го заместваме с първия обратен знак. 4 диеза и 4 бемола използваме. Един диез, един бемол, нали, при диезите един бемол, при бемолите един диез. Дълго изречение. Нима да се поема въздух. Добре. И какво друго имаме от ла и от сол ли? От си. От си. Добре. Си. Ира, можеш ли да го направиш? Не знам, защото... Айде, Ками, опитай. Тя Ира няма пияно при себе си съвсем. Добре. Значи, от си, нали? Да. Да. Си. До. До диез. До диез. Ре. Ми бемол. Ре диез. Добре. Ре диез. Ми. Ре диез е четвъртия, нали? Ре, ми. Да, ми. Фа. Фа диез. Не. Сол бемол. Фа Не. диез. Добре. Фа диез. Фа диез. Сол. Сол диез. Сол диез. Ла. Ла диез. Ла си бемол. И си бекар. Да. Надолу. Си бемол. Си бемол. Ла бемол. Ла бемол. Сол бемол. Стига с този сол бемол. Фа диез. Така. Фа диез. Ми. Фа бекар. Опа, да. Фа бекар. Ми.
Ла бекар, ми... Ми бемол, Мгм. ре бемол, до си. Имай предвид, че хроматична гама 99% ще имате да пишете в матурата. Добре. Мислят го за много трудно, а то всъщност е много лесно. Нали? Да. Да. Добре. Сега да ви дам за домашно да напишете още две гамички и да ви пускам. Значи, целотонна от Ладиес. И хроматична от Додиес. Това ви е домашно. Така. Добре. Нагоре и надолу, нали? Да, нагоре, надолу. Айде, милички,